Приключи последния ден на турнира Chess Dome Challenge Cup. Благодаря ви за вашето всеотдайно участие, за интересните партии, които ви внесахте. И ми позволете да представя председателя на нашата федерация, господин Сергиев, който иска да ви поздрави и съответно да закрие нашия турнир. Уважаеми приятели, шахмата, драги гости, благодаря, че се отзовахте на поканата на Chess Dome и Българската федерация по шахмат да участвате в това първо по рода си интересно и уникално шахматно състезание. Предполагам, че всички сте останали доволни. Надявам се, че това няма да е първата, няма да е последната по-точно изява от този род. Ние вече сме набелязали и други прояви и се надявам, че с такива инициативи, с такива прояви, ние ще направим още по-интересен и достъпен шахмата, тъй като класическите състезания е едно, атракциите са друго, но в крайна сметка всичко е от полза на шахмата. Искам да поздравя победителите, да пожелая на всички здраве, щастие, а победени в тези състезания няма, така че всички сте победители. Благодаря ви, до нови срещи. Моника Шивачева. Заповядай. Ники Христов. И да станете така още по-големи, за да мога да не се навеждам толкова. На следващите турнир ще са по-големи със сигурност. Симеона Иванова. И Михаил Николов.